Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Джони Д. изпрати един доста интересен въпрос, според мене, който е чисто хипотетичен. Какво би се случило, ако Серхио Перес бие Макс в квалификациите и в състезанията в екипа на Red Bull през тази година, което според него не е изключено да се случи? Ами, наистина ще бъде много интересен този двубой, това съперничество между Серхио Перес и Макс Верстапен, дори още в първите състезания от годината, защото Серхио разбира, че това е момента, в който трябва да прояви на 100% таланта си. Той ще направи всичко възможно, за да бъде по-бърз от Макс или най-малкото да бъде максимално близо до Макс в квалификациите и след това с по-добрия начин на работа с гумите, който той също се е всеизвестен. Примерно да успее да се класира по-добре от съотборника си. Има такива възможности, има такива теории. Дали ще се осъществят, предстоят да видим. Чеко е много бърз пилот, вече с доста натрупан опит. Мнението на по-голямата част от експертите е, че ще бъде доста трудно за него да постига същите резултати като Макс, поне в началото на престоя си в Red Bull, най-малкото заради все още изграждащата се интеграция между него и отбора. В крайна сметка отбора е на Макс. И ще му бъде трудно в намирането, примерно, на най-верните настройки. Нещо, което е много важно, за да постигнеш оптимално възможния резултат. В същото време ще бъде много интересно наистина по какъв начин ще работи автомобила на Red Bull, защото в самия отбор си признаваха, примерно миналата година, че колата е много трудна за каране, много на ръба при настройването и в немалка степен разликата между Алекс Албън и Макс се обясняваше именно с тази специфика, с това, че Макс малко или повече се справя по-добре, че неговия стил на каране малко или повече съответства повече на характеристиките на автомобила. Как ще се адаптира Перес към начина на работа на колата е много интересен въпрос, защото се смята, че колата би трябвало да е много по-лека, по-близка до онази, която имаше примерно през 2019 година в отбора на Red Bull. Дали това наистина ще бъде постигнато и дали Перес ще може да се възползва в крайна сметка от едни такива по-балансирани характеристики, не така остри характеристики, най-общо казано на автомобила. Много е интересно по какъв начин той ще свикне да работи с задвижващата система на Honda, която има различни характеристики, различен начин на реакция. Тази година тя ще бъде променена, нали? Това е също много интересен въпрос, третия токен, както се казва, който използваха отборите при промяната на автомобилите от миналата година, защото за него реакцията на Мерцедес е позната, той е свикнал. Мерцедес в немалка степен се смята, че едно от предимствата, които носи на автомобилите, с които са снабдени с тази задвижваща система, е управляемостта, нали, контрола над колата. Това е интересна тема, която ще разглеждаме, но как ще реагира отбора, ако наистина Чеко в някакъв момент постигне по-добрите резултати от Макс, е много интересно. Наскоро доктор Марко призна, че в крайна сметка в договора на Верстапен има и перформанс клауза, т.е. ако те са на над, мисля, 3-4 десети от секундата от топ времената на Мерцедес, той ще бъде свободен, примерно още за следващата година, да се освободи от контракта си. Тъй, че има много-много така интересни елементи, които да следим тази година в представянето на Red Bull, особено при Серхио Перес. Да, договор му е само за една година, но от моите лични контакти с него съм абсолютно сигурен в това, че Перес ще бъде на просто най-високо така възможно настроената вълна на успех. Само и само да постигне резултат. И може би това може да доведе и до конфликт, до напрежение, до грешки в началото на кариерата му. Но ще бъде много, много интересно това представяне. Мисля, че ние няколко пъти вече казахме, че това решение в Red Bull да ангажират Серхио Перес заслужава в същото време много адмирации, защото е
много интересно за цялата Формула 1, защото да, окей, те очакват, примерно доктор Марко каза, ние очакваме да е на под 2 десети от секундата от Макс и да бъде непрекъснато в борбата, за да не бъде Макс сам срещу двата Мерцедеса, както беше миналата година. А дали по някакъв начин обаче този по-силен, по-бърз пилот няма да създаде напрежение, от което те няма да спечелят, също е интересен факт. Така че благодаря за въпроса. Тази тема мисля, че ще бъде една от интересните през 2021 година и ще я следим с внимание.